Здравейте, твичери! Отдавна съм ви обещал едно видео, а именно как се води воблер. Сега ще ви покажа как се води воблер. Така че да видите какво прави под водата, над водата, какво е движението на въдицата, движението на макарата и всичко поетапно. Всеки воблер има различна плаваемост. Има три основни типа примамки. Потъващи, suspending воблери, които стоят по средата, ще обясня малко по-подробно. И плаващи. Започваме от потъващите воблери. Има воблери, които са буквално като гюлета, което е супер тежко и пада на дъното супер неестествено, ако го оставите без да правите проводка с него. Тоест, то пропада директно във водата. Пропада директно и е супер тежък. Такива воблери се ползват в силно течение или въртите много бързо и не спирате да въртите. Или ако спирате да въртите, твичвате два пъти, т.е. придърпвате с върха на въдицата, е пауза една секунда, само леко да пропадне и продължавате. Защото ако оставите по-дълго време, ще се получи това, това е неестествено движение. Другото, които са, това са бавно потъващите. Т.е. те потъват малко по-бавно и може да направите по-голяма пауза без да въртите примамката. Защото пропадат по-естествено. Сега ще го видим след малко. Това са suspending воблерите. Ето ги. Какво ще рече неутрална плаваемост? Въртите воблера и когато спрете, той нито изплува нагоре, нито пада надолу, стои точно на едно място, като естествена рибка. Суспендерите са много добре сега в студеното време, защото може да ги водите свръх бавно и да паузирате 5-10 секунди по някой път. Штуката или рибата, штуката, пастървата или другите хищници искат дълга пауза, така че да са сигурни, че ще хванат плячката без да хъбат много енергия. Тогава суспендерите са много добри воблери, аз ползвам предимно такива, които са с неутрална плаваемост. Има нещо друго за суспендерите, което не всички знаете, че в зависимост от водата на температурата, той или може бавно да изплува, или бавно да потъва. Има някакви градуси, в които той е, абсолютно неподвижен. Това обикновено би трябвало да го пише на кутията на по-качествените марки. От колко до колко градуса воблера е статичен, когато го паузирате във водата. Иначе ако е прекалено студено или прекалено топло, нормално да мръдне малко надолу или малко нагоре. Или ако му смените куките, както в случая аз съм направил. Плуващите воблери също биват такива, които са все едно сте хвърли тапа за щука във водата, които изплуват супер рязко. Играта им е много атрактивна, дори на бавно водене, защото са пълни с въздух и са супер леки и изплуват много бързо, но пък когато ги паузирате и те изплуват като тапа нагоре. Никоя риба няма да атакува нещо, което се изстрелва така супер неестествено, което никога не е виждала през живота си. Затова има воблери, които са бавно изплуващи, като този. Той изплува свръх бавно. Ето така, много бавно изплува. Това още преди 10-ти години съм го видял на един гьол, който имаше много штука, как един пич направо ги смаза с един воблер, който изплуваше съвсем бавно е така и докато изплува и той трепти, създава движение. Това супер много изнервя штуката, бавното изплуване нагоре. Не мога да си го обясня защо е така, но направо полудяват. Може би затова и този пловец е толкова успешен. Това е сега на теория, сега да го видим на практика как е. Започваме с плуващия воблер. Ето какво представлява плуващия воблер. Въртите го на свръх бавна и той се движи. Виждате и върти отгоре. Ето така, вкарвате го под водата, въртите го. В момента в който го паузирате, той изплува като тапа. Дори този изплува малко по-бавно, защото съм сложил такива suspending dots. Това са уловни лепенки, които утежняват воблера. С него може да си регулирате плаваемостта на самата примамка. С такива лепенки, уловни. Иначе пък има отлична, ясно изразена игра. При него няма какво да се случи. Ето твича, или в случая ето какво става. Може да задържите 1-2 секунди докато изплува. Така горе-долу се придава естествената игра. Так, твичвате 1-2 секунди, колкото и като тръгне да изплува, пак обръщате. 1-2 секунди и като тръгнете да изплува, пак обръщате. Общо взето е това за плуващия воблер и как той може да се води. На постоянна е най-лесно, може бавно и забързвате. Различни варианти може да ги миксирате с твич, с забързване, забавяне и така нататък. Да видим сега бавно изплуващия.
Ето сега бавно изплъщата при мамка. При нея вече, хоп, тя съвсем бавно изплува. Това, което е, виждате, цак, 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 застива на едно място, паузирате и тя съвсем бавно изплува. Почти е на паузата, даже като закачите буклук и си е съспендинг, както се получи в случая. Ето какво представлява бавно изплуващия. Виждате го как бавно, бавно си показва главата. Потопвате го, потапяте го долу и ето бавно, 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 бавно изплува. В смисъл имате доста време да отреагирате, докато стигне повърхността. Правим втори опит. Общо взето всичките воблери може да ги водите на постоянна, на Twitch и на пауза, повече с пендерите. Като ви казах, че може да миксирате. Ето го, сега ще го видите. Цак, съвсем бавно изплува нагоре. Даже в момента, понеже водата е студена и не изплува толкова бързо. Ето, даже по-скоро застива. Но ето, твичвате, той на постоянна има много добра игра. Това зависи от разположението на лопатката. Ето го как се движи. Може да го водите на по-бавна, зависи какво иска штуката. Някой път по-бавно и като стигнете до брега забързвате и тогава следва удара, точно на брега. И сега вижте го как е. Бавничко, зависи колко оборотна ви е макарата. След това забързвате. Обикновено като видите вълна на риба, било то на штука или на някаква друга риба, ако видите, че тя тръгва да проследява вашата примамка на определена бавна проводка, никога не спирайте или не забавяйте напълно. И да седите да чакате да удари, защото това няма как да се случи. Да стоите да чакате просто да удари, трябва или леко да забързате, или да продължите същото темпо, което е провокирало рибата да удари. Защото в противен случай тръгвате да въртите, хищника гони плячката, пък вие точно спирате накрая, когато се предполага, че плячката е усетила хищника и вие спирате. Това не е много естествено. По-скоро трябва да забързате, за да провокирате хищника да не си изпусне плячката. Това е по-смарт решението. Също важи и на лоукър и на попър, когато ловите, но това са отделни клипове, може да ги видите тук. Така, общо взето, това е за умрелия пловец. Ето вижте другото, което може да правите. Резки такива твичове, вече почти джиркови движения. И ето той цак, цак и си показва муцуната отгоре. И леко застива. Ето какво се случва, като го джърквате. Хоп, даже попва отгоре. Подава си му цунката при по-рязък джърк, се подава целия отгоре. Пробваме с суспендерите. Слагам по-малък, защото на другия лопатката може да му е прекалено голяма и да гази тука. Пак постоянна, забързване, твичване, но сега ще видите какво се случва тук. Ето, спирам го и воблера застива на едно място. Който със сигурност е съспендър, леко потъва, но това може да се дължи от смяна, това се дължи по-скоро от смяната на куките, които съм му направил. Така че ще пробваме друг съспендинг. Тук съм го утежнил и е по-добър в течение. Ето сега със съспендинг воблера. Пак въртите бавно и застива. Общо взето разбрахте, но сега да. Пак на твич и го оставят. И той в момента, в който, както виждате, почти е застинал. Принципно аз доста често твичвам и придърпвам с върха. Това е доста успешна примамка, прави се последния начин. Виждате как върви въицата. 2-3 пъти и спирате. 2-3 пъти и спирате. Другото е постоянната проводка.
Много често хората се питат защо не хващам с воблери, с блесна от 2 лева хващам повече или с блесна от 3 лева хващам повече отколкото с воблер, защото го въртите така. Това изглежда като момента, в който въртите право, това изглежда като абсолютно здрава, бърза и адекватна рибка, която няма как да бъде хваната от хищника и хищника избягва. Докато мятате с клатушката, клатушката придава тези приблясци, които по принцип трябва да ги придадете вие с пръчката при воблера. Ето това, ето тези приблясци леките, които са лакатушене, които имитират ранена рибка или зашеметена, което провокира всъщност хищника. Клатушката го прави вместо вас. Клатушката го прави вместо вас и заради това хващате с клатушка, а с воблери не. Но вече ще хващате и с воблери след тези съвети. Ето, так, так, так и оставате да потъна. Това е суспендера. На тихо риби при мамка, която ми е подарил. Я да видим сега. Да, ето. Сравнително пак сравнително бавно потъващо. Даже не е много бавно потъващо, ми си е направо потъващо. Не е точно като гюле, както ще видите самото. Може да изчакате 1-2 секунди и да го твичнете. Те са по-тежки, кастват се по-надалече, пак зависи от лопатата, виждате. Бавно въртите, след това по-бързо. И определено не е от бавно потъващите, направо си е потъващ. Ето, пада на дъното като гюле. Но дори е така, пак може да му задържате 1-2 секунди. Пак може да му задържате 1-2 секунди при плесването. Какви са предимствата? Трябва да имате от всички видове, защото примерно при плуващия, особено когато е при река, ако не може да метнете както е под това дърво, ако дървото е на 20 метра и вие не може да метнете точно с отдолу или да заметнете странично, какво правите? Пускате плуващия воблер, той стои отгоре и течението го отнася и така си коригирате точно къде искате да го отнесе течението. Може да го пуснете и на 60, на 70 метра, там където не може да метнете. С помощта на течението, вашата примамка отива точно там, където искате. Докато с потъващия, ако се опитате, нали, да го метнете по течението, то реката ще го забие надолу и най-вероятно ще го скъсте и ще закачите някъде. Така че всеки воблер, дори с пендинг, потъващ, си има своите предимства и качества пред останалите. Тези, които са плуващи или с пендери, в много силно течение не държат. Тогава се ползват такива по-хеви воблери, по-тежки, с който, където и както и да го метнете в силно течение, примерно в Дунава или някоя река с зверски вир, виждате какво се случва. Той потъва точно като камък. Той не става за паузиране, но пък в силното течение държи много, много по-добре. Много по-силно. Това е характерна, това е много специфична примамка, специално за разпер. Не ви я препоръчвам да си я взимате, ако не търсите разпер, разбира се. Просто я взех, защото ми е най-тежката и мога да ви покажа как цопва се, едно хвърляте парче метал или джиг във водата. Ето едно малко, може да водите примамките на постоянна проводка. Много бавна, с леко забързване, но никога, примерно, не, може и на равномерно темпо, зависи според случая и според рибата, която търсите. И така, бавно, равномерно, другото, което е само твичове, пауза, твичове, пауза, два пъти, три пъти го удирате, воблера прави това движение, след това паузирате. Можете цялата проводка да си изкарате така, може и да миксирате. Ако искате да го водите по-отгоре, а при мамката ви е по-отдолу, просто дигате върха на пръчката максимално нагоре. Така се получава този ъгъл и водите при мамката почти на повърхността. Същото ще рече, ако искате да го свалите по-надолу, държите върха долу. Другият трик, който мога да ви кажа е, като
натиснете върха надолу, в смисъл като хванете риба, която скача, както е пастървата щуката, натискате върха надолу, а не нагоре, защото като я дръпнете нагоре, това е предизвиква скок. И при скоците, при 50% от рибите се откачат. Докато ако я наведете долу, вие натискате надолу, така не позволявате да скочи до някаква степен. Не, че няма да скочи, но по-бързо, по-бавно, миксиране, общо взето няма проводка, която да е правилна. Всеки път е нещо различно, всеки път рибата е в различно настроение, затова този риболов е толкова интересен. Може да го правите по различни начини. Ето миксиране, твич-твич пауза, след това въртите примерно бързо, след това паузирате, намаляте бавно, пак паузирате. Другото е да си хванете някакъв ритъм и да си го държите, твич-твич пауза, твич-твич пауза и си го държите така постоянно. И това си хващате някакъв ритъм, може да ги миксирате, общо взето е до усещане и до това, което ви е сработило. Примерно при мен е Аделин. Той има много характерна проводка, аз също моята е по-грубянска и ползвам по-грубянските къми. Случвало ни се е ходим на едно и също място, единия път аз ги спуквам тоя капо, другия път той ги спуква, аз съм капо или съм една-две риби. Та, от голямо значение е да не оставате смисъл да си една и съща техника и само нея да използвате, ами да експериментирате всеки път с различни, коя точно проводка ще провокира рибата и коя точно примамка от тези, които ви изброих, да използвате. Надявам се да съм ви бил полезен с това видео, супер дълго време го, всеки път го отлагам, се не ми остава време, но сега намерих точния момент и време, което да ви демонстрирам как се води воблер. Как се води локър, може да видите в друго мое видео. Ако имате някакви други предложения или нещо, което ще ви е интересно на вас да видите, особено за начинаещи, пишете ми, като намеря време ще го направя. Може да е след година, но ще го направя. Чао, беше ми приятно и не забравяйте да се абонирате за канала. Натиснете subscribe бутона. Щупете я тая камбанария, защото с промените на YouTube става все по-трудно да се разрастваме, а ние сме малка ниша, както ви казах. Абонирайте се за хората, които гледате и които ви кефят и от които научавате нещо ново и така. Хайде и до нови срещи!